Здравейте! Днес ще ви споделя моя опит в съхранението на хляба с квас. Този хляб съм го опекла в 7 без 15 сутринта. Завите след изстиването му към 11 без 15. Сега е 5 часа вечерта и ще ви покажа в какво състояние. Така, аз го съхранявам в хартия. И след това завит в найлон, както ви го показах в момента. Може да се съхранява и завит в кърпа. Така както съм нагласила тук кърпа, може да завиете хляба в една или в две кърпи. И съхранява се в шкаф. По този начин съхраняван хляба мъничко по-бързо изсъхва. Най-добре е съхранението му в завит в хартия и след това в найлон. Макар че найлона спарва, но най-дълго се запазва пресен и мек. Така, ще разрежа хляба, да видите консистенцията му отвътре каква е. Тук имам дъска, която ползвам само за хляб и нож. Така. Ето. Хляба ми от сутринта. Коричката не е твърда и жилава, леко хрупкава. Сърцевината му, както всеки хляб от квас, е леко лепнеща, но не прекалено, съвсем леко. Все пак хляба с квас има съвсем друг вкус. Той няма нищо общо с хляба с мая или хляба с сода бикарбонат. Ето и другата част на хляба. Ако ви стане прекалено лепкав, така че да го чувствате като влажен, това означава, че сте го завили преди той да изстине. И така се получава конденс и парата се затваря вътре в хляба. Друга причина, по която може хляба ви да лепне, е прекалено хидратирано тесто. Намалете около 10 грама течността, с която замесвате хляба, и може и да се получат по-добри резултати. Също зависи и от хидратацията, т.е. от съдържанието на вода в брашното. Понякога то може да бъде с по-малко водно съдържание, друг път с по-голямо водно съдържание. Всеки трябва да прави няколко опита в рецептата, с която работи, и да си направи най-добрата рецепта и селекция и на брашна, и на варианти на замесване. Това е всичко от мен.